игра постоянно. О, Октане от малките момчета. Дръжче ще среже в окното. Ле-ле-ле-ле-ле. Взима вас, брат, взима вас. Ей, ей, скъса, а не. И даката закачи, дръж да не ти скъс. Две искаш ли, бе? Добре, две кафета с мляко и бисквитите тия с мюсли. И вода Африка. От Африката, да. Вземете се от Африка. Поздрав, пичове, с цар месар. Си е забравил билета и сега се опитва да си изкара нов или по-точно да му изкарат стария, ама не е ясно дали ще стане номер. Да не го глобят. Май няма да стане. Е, сега ще разбереме кълвели да пълнолуни. Здравейте, туичери! В момента е минус 4 градуса, пръстите директно ви замръзват. Дано поне стане около нулата, защото сега е доста сериозен студ. Сега и другите момчета се оправят, аз просто много бързо се приготвих. Малко по-късно ще ви покажа какви видове примамки ще използвам днес и по кое време с какви ще работя, защото сега е адски студено и няма как да стане, така че останете до края на клипа. Надяваме се да се получи добър риболов, въпреки рязката смяна на времето и въпреки големия студ. Стравари бяха окупирали цялата река, затова решихме да отидем малко по-нагоре. Студе, направо водата, пугаща ризона замръзва, която остане в окното също. Минус 5 градуса показва термометъра, хора. Направо се пръска от студ. Дака, при тебе ли е кепа, бе? А у ние нямат ли кеп? При кой е? Я го вземи. Ох, котио. Кропна се, ама без кеп няма стане работа. Дакта. Държа я все още, но тия момчета са много бавни. Дака, дай малко с повече ентусиазъм, бе. Е, слез на камъка и я кипчосих, аз ще я прикарам. Топни го, топни го, аз ще я прикарам. Чай, че още е жива. Не ще да се дава, а? Айде, Оуин. Охо, тръгнала се, баш как си трябва. Някаква много хубава балканка. Женска, миналия път само мъжки, този път женска. Айде, максимално надолу. И да си хубава. Отплува. Айде, ватко. Не изяждайте мечтите си. Особено балканките. Опта ми. Ох, то даже е замръзнал. Кеп, ковнах една хула, ама трябва някой да я кепне. Иначе няма вадене от тук, между двата панела. Ало? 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 Абе, ковнах една хула, брат, ама трябва някой отдолу да я кепне, е тук. Отдолу. Това Марто каза, че дойде, но не се откачи от тога. Машкарче е хубаво. Пак ти дари на финиша, ох, какъв машкар е. О, не трябва да се мята. Трябва да е под водата рибата, иначе ще се откачи. Аз чу, ох, как три е гадно влакното, как три е гадно влакното в стената. Тръгнеш и отпускам, защото иначе може да стане мял. Ле, как се закача по това, не знам това влакно, изобщо как оцелява, хора. Изобщо не ми е ясно. Удари е някакъв пастърво фиш. Аре, джинги, бичи ще пререже в цимент. Е, тука ще пререже. Аре, момче, с теб сме. Топни кепа долу. Ох, майте видя. Ще го пререже. А така, дръж го, дръж го, дръж го долу. Не. Майка ти. Е, ако не бех с лайта до сега, съм много хубав машкарчо. Оуин, оуин, ти си. Ще те чакам на островчето. Не успя да среже, пускай. Поне куките са яки и закачат ли, няма такова. Много яко цвят, че силиконче.
Чай ще го мерна, бе. Оха. Как ще я си изтърва телефона, докато ти звъна? Аз му викам на Криско, кой му в кепи на Мишо? Да. А даката, брат. Викам, дака, хой за кеп. И даката е такъв. Е така, брат, ле се едно гумен с Миши крачки. Викаме, бати, ентусиазма. Срещу мен. 5, 4, 6, 7. Сега ще видим дали ще успеем да хванем нещо. Глей сега каква е схемата. Вземи фиш с по-тежка глава. 4 и 5. Оп. Младо балканче хванахме. А видим след малката балканка от миналата година дали ще излезнат още. Оп, удар. Много са малки, иначе удар постоянно. Ох, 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 та не е от малките момчета. Момчета, имаме го. Та не е от малките, пичо, малките, пичове. Ох, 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 котио. Та е добра. Сега ще иде в бетона си. Отиде в бетона, ама е още там. Уха. Батко, тая викам си малка, защото гледай тя не падне. Само преди това само ми придръска, само трък, трък, викам е тия древните неща да се закачат и направо подпали аванса, брат. Ама та, леле, ей, та е силна, бе, човек, та 50-ка, гледай какво прави аванса, брат. Ама нека не знам къде се завира, сеш. Земи кепа и трябва минаш е от там. Леле, гледай как търка в окното, брат. Та ще избега. Май, ей, ей, скаса го, а не. Не, тука е, тука. Майк, не, телета, колко е силна, брат! Кристиан, по-живо, брат! Без чантата не ти трябва, бе, брато! Гледа, не се хлъзнеш! Ма огромна ли, бе? Да. Е, Крис, е, оттам трябва да следеш. Е, тука долу. Тука е плитко. Дръж, дръж и даката закачи. Дръж да не ти скъс. Дръж така! Можеш! Американка или балканка? Кристиан! Крис е долу! Спани леко в окното и издърпа, я така! Топни кепа, топни кепа долу! До голема ли е? А? Дръж, че ще среже в окното! Леле, леле, леле! Леле, взима аванс, брат! Взима аванс! А? Голема ли е, бе? Топи кепа долу, топи кепа. Топи, не я дърпай, че я откъснеш, че даката изгуби неговата. Само дай, мамо, само дай. А? Пускай. Крис се бори, Крис я вади с ръце, самичек. Леле, къв мъжкар е, брат. Бра, отпускам ти, отпускам ти, изли... Леле, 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 леле. То е 50-ак, брат. То е 50-ак. Какво ти направи, бе? Те срезал. Срезали, къде? Да. Е там от бетона. Ама от, като видиш, че влиза в бетона, пускаш влакното, брат. Аз го пуснах и тя отиде така, ама... Ама не, търк, пускаш... Търк, търк, не, пускаш да не мога търка, пускаш изцяло влакното, сеш си. Крис, излияш ли на сушата, брат, чето ми? Е, бот. Е. Къде си, Крис? Леле, каква риба изпочнах. Рибата е живота ми, бе. Ти уци си, бе, бе. Къде е то, бе? То ядеш ли, бе? Качай да ида при него. Хора, то е жесток тус, мъжкар, нищо общо като прилния преди малко. Идвам, Кришчан! Мали! Той е огромен бе, момче! Трябва да вземем ветър, да! И се оплаши ли? Глей къв... Знам какво е така с въпното. Да. И като го видях на повърхността и викам, леле, това не е малка жива. И е така на бърхах за хива. Ти се разтрепе, а то го вади отвъд. Огромен туст, мъжкар. Благодарение на Крис и системата Халифакс няма невъзможни места. Даката също време му удря, обаче даката вместо като тръгне под бетона, вместо да махнеш плута и да тръгне рибата изцяло и да освободи линията напълно, му е претрила.
се научи и той. Вижте, хора, за какво става на въпрос. Гледайте, почти е отворил куката. Абе, той дърпа ли ти като го... Затова не му държах напрежение, просто е така леко само въхното. Да, и го пускаш като ти удари много, да бе човек. Пускам го, да, защото гледай какво напри куката е. Изкрил е на финиша куката, брата, бати звер. Време е да върнем рибата обратно, наистина тиранозавърче. Време е да не го мъчим още и да го върнем обратно. Ето виждате почти колкото кепа, три пръста. Отпускай, Крис! Отпускай, отпускай! Крис закачи риба, хора. Сега трябва да му върна жест. Дано се умее да я извади. Дано се умее да извади, само да не се пребие с тия треволяци. Отпускай! Рибата е голяма, хора. Реже в окното. Добра е, брат! Аз само няма да я дърпам да не изправи куката. Е, тук само ще дърпам да не ти пререже. Дръж опънато ти. Дръж опънато. Ин си, момчето ви! Ин! Откачи се в кепа рибата, добре, че е кепчос. Как влезна в кепа и се откачи, брата? Не. Дай спай. Върнах ти жест. Ева. Още не е изморено обаче. О, да, дръж, че ще изкочи. Та не е мога кепчос. Дръж, да извада камерата. Ето го на Крис, личния рекорд за Балканка. Бау! Пърса на урекът. Ох, леле. О, тлуста е, брат. Не. Тя е дълга, човек, тя е 40 сантиметра. Я се измери на педи. 22 и още 22, 44. 45 санта риба, брато. Ева от красавица. Чайте, снимам, пусни я долу. Ще я пуска, бе. Айде. Пускай я да си ходи при мъжкарчето. Айде. Браво, бе! Докато ние ловим риби, Марто е ловил примамки. Я да видим какво си е намерил. Коя намери? Тая. Я? Некъв силикон, огромен. Его Марто още какво е намерил? Е този силикон с супер дебел флуорокарбонов повод. Не знам кой е ловил пастърви с него. Обаче е мега грубиянски. И един китайски фиш. И блесник. Е открил и две клатушки. Я да видим клатушките. А това Дул си го намери миналия път? Да, това Дул миналия път. Общо, взето Марто път... не идва за риба, ми идва да търси при мамка. Миналия път дулото и един смит имаш. И смит ли намери? Да, бе. Ма блеснай ли? Не. Да. То сенса къде отиде, къде го заби? Крадна го. Открадна ли го, бе? Бахте от тариката. Е, тая е моята кеска, сах миналия път. Колко не му се верва на Марто с сменена кука и къде е сенса? И не знам, ти го пипа последно. Е, това е, Мишо пипа кутията и при мамката изчезва. Смия. Оле, по. Такава ли ти удари и предния път? Четири пъти колко та, да не казвам и повече. Ма в десятката, бе, брат. В десятката. Десятката клубна, да. Екстра пастървенца. Ма ги взимай и малките риби ги взимат това. Вземи си фишче, Марто. Сега ще ви покажа с какви примамки ловихме днешния риболов. Това са воблери, една кокия с воблери. Една кутия с силикони, несесер с клатушки и тук микс въртележки, силикони и воблерчета. Тръгваме от воблерите. Ето какво представляват воблерите. Тук са големите. Миналия път този цвят на Шизуко даде добър резултат. Този път воблерите бяха кръгла нула, нямаше никакви удари. Има различни големини от 3 см до 6-7 см горе-долу от такива дребнички, 3-5 см до 9 с различни дълбочини, различно газене, едните са суспендинг, другите потъващи, третите плаващи, за да имам в различните водни слоя. Като в Twitch Fishing Box-а пак гледам да сложа същото, което ви изборих преди малко. Воблер, блесна, клатушка, въртележка, силикон, за да може да се покрият всичките водни слоеве, така че като имате една кутия, въобще да сте подготвени за всякакви видове ситуации.
Всичките риби бяха на финшове днеска. Сега срещнах се с колегата Граховски, той каза, че е хванал една 30 см американка или балканка ли, не разбрах. Докато аз, когато се видяхме с него, бях хванал 3 риби, от които всичките големи. След като се разделихме с него, хванах една, може би 60 см балканец, изрод. Вие го видяхте. Всичките риби бяха на тези силикони, на даката му скъса пак на тези силикони им дал, защото и те нямаха успех. Взеха от моята кутия и си хванаха по някоя риба. Доста колеги се притесняват да сложат 7 см силикон за пастърва, особено с скрита кука, но както видяхте се хващат и риби по 25 см. Не знам защо обаче не искаха на воблери този път. Нещо, може би понеже миналия път беше 15 градуса, сега температурата беше минус 5, когато ние стигнахме, а вечерта сигурно е било минус 10, минус 12. Даваха го по телевизията минус 14, че ще са минималните. Направо се кърти, замръзваше влакно, ръце, пръсти, всичко и това е дало резултат. И рибите са долу по дъното. Ето тук може да видите какво имам. Клатошки различни цветове, такива пластмасови камоли на Джаксън. Ако нещо не иска, пробвам и стримерчета. Общо взето, това са примамките, които са ви необходими. Доста хора пишат в коментарите, защо не обяснявам точно какво ловя по време на изглед. Аз смятам, че на повечето хора им е скучно да обяснявам по време на изглед. Тук са за да се забавляваме. Направил съм отделен плейлист, в който там може да видите всичко ви обяснено. Има си специални клипове за начинаещи, които може да видите точно с какво ловя, как и защо, както и играта на примамки, как се водят и така нататък. Вижте го, това е риболов за начинаещи, защото не смятам да ги смесвам и за в бъдеще. Има си клипове, които са само обяснителни, има си клипове, които си ловим риба и си правим кеф. Пишете долу в коментарите какво е вашето мнение, да останат ли така разделени или харесвате този начин на риболов, в края на риболов да обяснявам кое как. Защото вашето мнение е важно, все пак клиповете ги правя за вас и е важно да знам вие какво смятате по въпроса. Не забравяйте да натиснете червения бутон, абонирай се и да щупите камбаната. Аре, твичери, до скоро!